7:10 сутрешния блок на BTV продължава във вторник, 23 май. Имате възможността да ни гледате в телевизионния ефир, а ако пътувате, да ни слушате и в радиоефира. В София сме на частота 101,1 МГц, за да бъдете максимално информирани, а по-късно след края на предаването може да ни откриете и в социалните мрежи, където се качва голяма част от видеосъдържанието ни. Започваме сега с проблем в района на Хасково. Погромнат автомобилите на семейство участвал в протестите срещу войната на пътя през последните дни. Опитвали се някой да заглуши хората, които са недоволни и имали връзка между посегателството и участието им в протестите. Включваме Мария Георгиева с подробностите сега. Мария, здравей! Добро утро, Злати. Да, действително, дали има връзка между протестите и погрома на колите, сега ще се опитаме да разберем. Ние в момента сме пред единият автомобил, който виждате в какво състояние. Общо три автомобила на семейство Морунови са буквално изпотрошени часове, след като те участваха в поредният протест срещу войната по пътищата. Тук до нас сега е Тонка Стоянова, баба на Ангел Морунов, жертва на катастрофа, с която се видяхме отново на протеста в неделя. Кажете ми какво се случи, госпожо Стоянова, добро утро. Добро утро. В неделя вечерта в 12:50 тук по улицата спряха няколко коли. Говорим за 12:50 през нощта. През нощта. Ние чухме спирането на колите и започна да се чуват удари на пуламарина и по стъкла. Дъщеря ми излезе, веднага се обади на 112 и... Колко човека бяхте тогава в къщата? Кои бяхте? Ами бяхме дъщеря ми, зет ми и внук ми. Но вие дете на 12 години? На 12 години е внук ми, който детето също много се стресира. Всички сме под много голям стрес. Аз искам да кажа, че се боря за децата, които са загинали нелепо при катастрофи. Искам и нови промени на законите. Аз ви разбирам, но разбрахте ли кой всъщност извърши това деяние? Ние не можахме да видим. Нас не беше страх да излезнем, защото не знаехме дали няма отвънка някой, който да ни нещо да стане. По-късно става ясно, че това всъщност е брат на шофьора, който е виновен за катастрофата, убил вашия внук. Разбрахте ли защо е била тази агресия? Свързана ли е с протестите, в които вие участвате и искате по-страги на гъс? В първия момент се помислихме, че това е свързано с протестите, защото аз участвам във всички протести. Участвах и в протеста в Хасково. Аз също... На апелативен съд съм. Ние знаем вашата история, наистина тя е много неприятна, но да кажем пак, има ли връзка между вашето участие в протестите, какво разбрахте вие и този вандалски акт? Ами аз мисля, че може би има някаква връзка, защото така безчинства, не може да се безчинства без някаква причина. Сега. Тук до нас е главен инспектор Бончо Бонев, началник на районно полицейско управление Свиленград. Добро утро. Кажете ми, какво всъщност се случи в нощта на неделята? Добро утро. Около 23:40 на 21 май в неделя получаваме сигнал в районното управление Свиленград от жител на селото, че автомобила му е повреден пред дома му. На място незабавно е изпратен автопатрул от районното управление, който да извърши проверка на случая. Пристигайки на място, служителите установяват въпросния автомобил. Впоследствие се получава... Това не е този автомобил, нали? Този е друг. Впоследствие се получава втори сигнал от жителка на селото за въпросните автомобили. Три на брой. Благодарение на бързите и адекватни действия на полицейския патрул, пристигнал на място, са установени три лица са причастни към деянието. Също така не е допуснато и ескалиране на напрежението и саморазправа между участниците в... Кои са тези три лица? Имат ли родствена връзка? Да, двете имат помежду си, едното няма. Всъщност, какво е причинило според вас този вандалски акт? Защо тези три коли са в това състояние? Ами, в момента ти като процесуално следствени действия няма как да дам отговор на този въпрос, но мисля, че това ще се изясни в хода на образуваното досъдебно производство. Сега, щетите, нека пак отново да ги покажем. Става въпрос за три автомобила на семейство Морунови, които виждате в този момент, че те наистина не могат да бъдат използвани по никакъв начин, докато не се ремонтират. В момента семейството не разполага с тези
пари за спешен ремонт, така че доколкото разбираме и част от хората тук дори не могат да отидат на работа. Това, което ни е ясно, е, че преди този наистина неприятен вандалски акт, всъщност роднина на семейство Морунови, който не живее при тях, е изпотрошил колата на другото семейство и те, след като са установили, че това е той, са дошли тук и са върнали жеста в троен размер. Кажете ми последно, как мислите, че ще се справите в този момент? Ами, не знам, но аз искам да благодаря на полицията в Любимец, че вече две нощи ни охранява за нашето спокойствие, да няма... Патрулка стои пред дома. Да, да, вече две нощи патрулка стои пред дома ни, за да бъдем спокойни. Благодаря ви. Както виждате, полицията в момента се опитва тук да охранява семейството, въпреки че според шефа на полицията в Свиленград напрежението е туширано. Мария, благодаря ти. Надявам се това напрежение действително да не ескалира и да не доведе до нови щети, материални или всякакви за тези семейства и те да имат спокоен сън и нормален